кажем една молитва. Молитва на аватарите и на арисите. И след това може да кажем молитвата за България. Аз ще казвам дума по дума, така, и може да повтаряте след мене, който иска, разбира се, за молитвата за България. От сега приспахме кучето. Еми, хубава енергия. Това е същото куче, като че ли е брат близнак на Джони от Варна. Да. Джони, да. Кой го помни Джони от Варна? Ама същия едно към едно. Като че ли има брат близнак. Тук е материализиран природен. Да, наистина същия, да, наистина. Да, Джони. Като му викаш Джони, се обръща. Джони? Да. Джони, да. Джони, той е брат. Да, все пак. Доволен е. Честит празник на всички! Днес е чудесен празник, който според българския календар се казва Еньов ден, но на този ден е роден Йоан Кръстител или Йоан Предтеча. Това е оня велик дух, който е слязал с духовността и силата на свети Илия, за да покаже на земните жители, че след него ще дойде Божия син със земно име Исус Христос, който е познат и който така е благоволил да се обръщаме към него. За някои, които не знаят, ще им кажа, че днес е 44-тия ден от рождената дата на мен и на Силвинка. И може би няма нищо случайно, но на този ден, понеже е на свети Йоан Кръстител, съм кръстен и аз. В църквата Свети Георги, от свещеника, и той се е казвал Георги, само че духовното му име, като поп, е бил Дионисий. Ако сте чели от братята Гайд, Дионисий означава Дион Исус. Значи има някакво съвпадение. Дион от Дио, какво е Дио? Бог. И Исус. Значи има нещо такова, още при траките. Така, следователно днеска е празник и най-големия празник на билкарите, защото днеска е випа, върха на билкосъбирането и билкоцъфтенето. Най-много билки, примерно някъде от, да кажа, на 100 билки, 95 вече са цъфнали на този ден. Някои по-рано, някои по-късно, но те са малък процент. Заради това е един чудесен и прекрасен ден, празник и всичко, каквото ни дойде на ум. Слава на Всевишния, слава на Всемогъщия, слава на Господа Бога на силите, който ни разреши да дойдем и да се качим на този връх 2016 метра с прекрасното име Ком. Ком е също ВИП. Оттам идва думата командир, командван. Никак не е случайно, че сега сме на връх Ком. Ако го прочетеме обратно, той става МОК. Ако го сложиме едно А, става Амок. Амок е специално състояние на душата с обратен знак. Значи, когато душата е в екстаз, е екстаз. Когато е екстаз с знак минус, се казва Амок. Така че няма нищо различно за небето. И едното и другото. Ние и делиме тук нещата на добри и недобри, фактически всичко е за добро. Дори каквото ни сполетява, ако благодарим на Бога, ако нещо, което е некомфортно за нас, по-бързо ще си замине. Повечето от вас са чели, чули, знаят това по-добре от мене, а и сме изпитвали на собствения си гърб. Единственото, което се иска със всеки изминат ден, защото от септември миналата година ми е казано, в прав текст, както аз сега ви го казвам на вас, от юни и юли започват различни пертурбации, започват различни катаклизми, малки и големи, и ще се засили много влиянието на небето върху земята. И самата земя ще започне да се изменя. Дойде юни и ако погледнем, идва вече и юли, нещата на цялото земно кълбо,
започват да се изменят. Не само природата, отношенията между хората. Ние смятаме, че всичко, много неща са от човешка гледна точка са ненормални, но те фактически са напълно нормални от ангелски, от божествена гледна точка. И заради това лично аз не коментирам, не осъждам и нямам право да взимам отношение абсолютно по нищо. Защо? Защото всичко, което е допуснато да стане от Бога. И най-големите лудори и дивоти, за да може земните жители да си научат урок. Това е. То е направено с тази цел. И всичко е за добро. И наистина, колкото по-зле, толкова по-добре и всяко зло за добро. И обикновено след всяко истинско лечение, оздравителен процес, има един процес, където изведнъж се смъква на човека, става му много зле и скоро ми се обади една дама, която цялата се схванала и се парализирала и аз си казах да издържи от 1 до 3 дни. И на 4-тия ден, значи има ефект по този начин, по който я лекуват. И така. Слава на Бога. 1 минута за съсредоточаване и след това ще кажа арийската молитва. За молитвата за България вече може да я кажем общо и ще минем след това. Може ли арийската, който знае лекичко да също да кажа? Да, аз ще... Ти ще я водиш. Добре, може би трябва да кажем, че на този ден някакси светлите същества са най-близо до Земята, поне така го усещам. Янов ден, Ян, нали, мъжката енергия или енергията на Слънцето, на светлината, който човешки ум някакси се отваря, просветлява, най-се чуват нашите неща, които наричаме. И е много хубаво, че точно така може да си пожелаем някакви неща за себе си, човек да си поиска нещо за здраве или не знам на такова място. Но е хубаво, че сме се събрали за такава алтруистична цел все пак. Да се помолим за България, за добруването на всички хора по земята. И нали, дай Боже, и вярваме, че това нещо се чува и нещата се развиват все по-добре. Най-дългия ден, 15 часа и 20 минути, нощта е 8 часа и 40 минути. Най-късият ден е бъдни вечер, 24 декември, който е с обратен знак. Нощта е 15 часа и 20 минути, деня е 8 часа и 40 минути на 24 декември срещу 25. От 25 започва да се увеличава светлината. А сега, това е най-дългата светлина и най-кратката тъмнина. От утре вече Слънцето започва да се връща обратно по пътя и половин, 1-2 минути започва да намалява светлината до 24 декември. Тия дни се казват, тия 3 дни, от 21-22 до сега, се казват лятно слънцестоене. А през зимата, декември, 22, 23 и 24 декември е зимното слънцестоене. Тия работи ще ви ги казвам, като ги знаете по-добре от мен. Господи, Боже наш, Татко Вседържителю, Творецо на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Слава на славата, сила на силата, светлина на светлината, любов на любовта, мъдрост на мъдростта, истина на истината. Приеми нашата обич и благодарност и ни дали Твоя съвършен мир, хармония и благодат. Господи, дали на своите деца, служители и апостоли
вяра, здраве, надежда и любов. Води ни и ни напътствай, за да вършим съвършенно волята Ти на земята, според Твоята велика любов, мъдрост, истина, справедливост и доброта. Амин. Аум, аумен. Амин. Аум, аумен. Амин. Аум, аумен. Влей Твоята светлина, Господи, влей Твоята сила, Господи. Слава Тебе. Влей, Господи, ядрената мощ на Твоето слънце в нашите мънички слънца. Сега ще кажем молитвата за България. Господи, Господи, пази и закриляй България. Благослови духът и душата на българите. Благослови ни да бъдем полезни и доблестни хора. Достойни за своя славен род. Влей повече светлина в умовете ни. Влей повече топлина в сърцата ни. Укрепи волята ни като българи по дух, Божии хора, да пребъдем във вярата, надеждата и любовта, за да бъдем достойни служители на Твоята светлина и на Твоето Слово, за да вършим съвършенно волята Ти на земята, според Твоята велика любов, мъдрост, истина, справедливост и доброта. Господи, да пребъде великият Ти промисъл за България и за света. Да пребъде благия дух България да се превърне в блага Ария и душите по цялата земя да запеят тази велика песен. Амин. Аум. Аумен. Амин. Аум. Аумен. Амин. Аум. Аумен. Слава Тебе, Господи. Каром, каром, каром. Всеки може да каже някаква благословия, някаква манта
някаква кратка молитва, някаква ключова дума, всичко, което иска на този връх, защото сме колкото по-високо, толкова по-близо до Всевишния. Да прилагаме и осъзнаваме все повече силата си, всичко, което ни захранва този мощен народ. Да осъзнаем и усетим и използваме тази сила за най-доброто, за наше и всеобщо най-висше благо. Да бъде волята Ти, Господи, слава Тебе. Ще ви кажа нещо, което е изключително важно, а наклет е много така древно и тривиално. Опитайте се да го прилагате един месец, една седмица, 10 дни, 45-100 дни. Колко пъти се сетите да се обърнете към Всевишния с молитва, слагайте следният личен код накрая и ще видите ефект. Не се съмнявам в това, което го казвам. Всяка една молитва, независимо каква е, да, Господи, да огрее слънце в този връх. Моля. Това е молитва. Обаче накрая казвам така. Господи, Твоята воля да бъде. Волята е по-важна от да бъде, защото аз съм изпълнителя, Господ е изпълнител на действието или аз. Значи, Господи, Твоята воля да бъде. Обикновено се казва да бъде волята. Да бъде волята Божия. Не да бъде. Господи, Твоята воля да бъде. Бог винаги в началото. За всичко грешка няма. Господи, Твоята воля да бъде. Винаги му благодариш. Дали ще грейне слънце или не, няма абсолютно никакво значение за мене. Значи това е Неговата воля. Но аз съм длъжен да му благодаря. Господи, Твоята воля да бъде, благодат и слава Тебе. Да се отдаде винаги слава. Ще ви кажа, че в Евангелието е писано следното. Понеже цар Ирод как умира? В събранието на евреите
там са книжовниците, фарисеите, садукеите. Той говори. И понеже не отдава слава на Бога на края, където не казва слава Тебе, Господи, Господ го умъртвява по средата в кръга, където говори. Така пише. Дали е така? Не знам. Обаче така пише. И пише черно на бяло. Понеже Ирод не отдаде слава на Бога, той го умори по средата на синагогата, където са се били събрали на съвещание. Значи, това го казвам като пример, но ще усетите силата. Твоята воля да бъде. Благодаря ти, или ако сме колектив, благодарим ти, слава Тебе. И отдолу 3 пъти. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. 3 амина на човешко, ангелско и божествено ниво. В десятка. Запомнете го. Това е един подарък на всички, които са тук. Аз може би някъде съм го казал, но сега съм го написал в новата си книга, която е молитвеник и се казва Озарения по пътя. Молитви, формули, тя е малка, 20-30 ръта има неща, но които са кратки и абсолютно мощни. Замесват всички молитви, които са измислени от всички религии на земното кълбо. Казвате ги и грешка няма. Мина времето на дългите, час и половина молитва. От половин минута ми е казано до 3 минути. Това е истинската молитва от сърце. После не мога да си държиш на щек сърцето много дълго. Значи, дяда поп чете, канона, говори, молитва, моли се, вика, алилуя, това на час и половина, 2-4 часа и мисли, че го е чул Господ. Господ и така иначе, се чува, се вижда. Но дали ще му обърне внимание? А не искаме да ни обърне внимание. Добре. Сега полусвободна програма. Тук сме на върха. Както искате, се съберем и така нататък. Силви, ако имаш нещо да се реши. Добре. Така. О! 25 минути не е достатъчно. Събрахме всички облаци наоколо, защото дойдеха да видят какво има на този връх. А може и съм силно. Вече не помня.